Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с информационната емисия на Българска християнска телевизия. В следващите минути сме ви приготвили интересни новини от цял свят. Например, за Съединените американски щати, където авиационно служение е на път да се превърне в първата християнска авиокомпания. Отново ще посетим едно древно и интересно място в святата земя Израел. Ще научим нещо повече за ситуацията в Армения, както и други новини. Нека се информираме заедно. Останете с нас! Каквато е църквата, такава е и нацията. Това е израз, който по-често трябва да си припомняме. Молитвата е нашето духовно оръжие, с което ние воюваме. Екипирани с Божието всеоръжие, думите ни, изречени с вяра, имат огромна сила. Молитвите на вярващите са от огромно значение. Именно в тази насока ще се насърчим със следващият репортаж. Това е най-великият час на църквата. Пророкът Чарли Шамп каза наскоро на Стив Шулц. Везните на справедливостта се намират в центъра на сърцето, на нацията и е лесно да се наклонят на едната или на другата страна. И единственият решаващ фактор, който ще промени този исторически момент, е църквата. Тя трябва да се надигне, да улови пророческото слово, да заповяда в духа и да го държи здраво. Ние ще наклоним везните на справедливостта. Някои християни задават въпроса: ако Бог вече е казал, защо ние трябва да се молим? Дъч Шиитс, автор на книгата «Ходатайствена молитва», както и на много други книги, казва: не приемайте тази теология, която казва Бог е в контрол и Той вече е предопределил всичко. И така или иначе ще го извърши. Не Бог иска нашите молитви. Той ги използва и затова те са от огромно значение. Така че посещавайте молитвени събрания и се молете заедно с други вярващи. Дъч добавя, че сега не е времето да се обесърчаваме. Не се изненадвайте, че врагът се бори срещу това. Въпреки че Бог беше чул молитвите на Данаил за възстановяването на Израел и незабавно беше изпратил ангели да започнат да изработват отговора на тези молитви, Данаил трябваше да пости и да се моли още 3 седмици. 21 дни срещу духовното началство над Персия, преди битката да бъде спечелена в духовния свят. Съветникът на президента Тръмп по въпросите за вярата, пастор Робърт Джефрис, нарича това момента на истината за християните. През последните 4 години ние казваме на хората, че те трябва да почитат онези, които са на власт. Цитираме думите на апостол Павел в посланието към Римляните 13 глава, че няма власт, която да не е от Бога. И когато Павел пише това, на престола е злият римски император Нерон и в крайна сметка той е този, който обезглавява апостол Павел. И въпреки това Павел казва, че Нерон е на власт с позволението на Бога. Пророк Джеф Дженсън обаче казва на Сит Рот, че църквата ще има последната дума в тези избори. Ние трябва да издигнем гласовете си, които да бъдат чути в небесните съдилища, за да могат те да произнесат присъдата, която Бог иска. Той търси хора, които да се съгласят заедно с Него на земята, и това е църквата. Има израз, който казва: каквато е църквата, такава е и нацията. И много хора вярват, че това твърдение никога не е било по-голяма истина от сега. Дали Китай и Съединените американски щати са на прага на война заради Тайван? Този въпрос става все по-популярен в световен мащаб. Претенциите на Китай за това, че притежава територията на Тайван, и нейните заплахи за война растат с всеки ден. Освен това, китайското правителство призовава Съединените щати да спрат с доставките на оръжия за Тайван, както и да имат военни отношения с тази китайска провинция. Ще научим повече по темата в следващия репортаж. Това е видеоклип на китайската армия, която атакува по земя и море остров Тайван. Комунистическата република Китай смята демократичната страна Тайван за своя отцепническа провинция, която отново трябва да се обедини с Китай. Китайски самолети навлизат във въздушното пространство на Тайван почти всеки ден от 2 месеца насам и някои експерти смятат, че двете страни са по-близо до война от всякога до сега. Ако Тайван не успее да отблъсне инвазията на Китай, Съединените щати може да решат да се притъкат на помощ. Ако допуснем, че Съединените щати спечелят война срещу Китай за Тайван, може да бъдете заинтересовани от игра, която те играят в Пентагона.
Във военна игра, създадена от корпорация РАНД за стратезите на Пентагона, САЩ обикновено губят най-вече поради това на какво голямо разстояние от Тайван са разположени много американски военни бази. За Съединените американски щати това е домашна игра, но ние трябва да прекусим Тихия океан. Китайският експерт от Фондация Наследство Дин Шенк обаче смята, че въпреки целия шум и заплахи на комунистическите лидери в Пекин, планирано превземане на Тайван би било твърде рисковано. Китай все още не разполага с необходимите десантни кораби, за да превози достатъчно войски до Тайванския пролив, а ще трябва да използва търговски кораби. Какъвто и да било вид инвазия на Тайван, означава да прекусят около 160 км в едни от най-опасните води в света от войски, които не са водили битка от 1979 година, поемайки реален риск от намеса на Съединените щати. Авторът на книгата «Кавгаджията на Азия», експертът Стивен Можер, се съгласява с това, казвайки, че последното, което Пекин иска, е истинска война с Съединените щати. Това, което Китай иска да направи, е да използва тази сива зона между войната и мира, за да продължи своите кибератаки, да продължи своя шпионаж в другите страни, но със сигурност би използвала сила в бъдеще, ако смяташе, че е постигнала господстващо положение. Война с Съединените щати също така би унищожила задвижваната основно от износ икономика на Китай. Проучване от 2016 година на американската НПО РАНД гласи, че война с САЩ би намалила с повече от една трета брутния вътрешен продукт на Китай и би увеличила този на Америка с повече от 10%. Доктор Робърт Фарли преподава в дипломатическото училище Патерсън и военната академия на САЩ. Вредата, която би предизвикала война между Съединените щати и Китай, както в материално и особено в икономическо отношение, е напълно очевидна. Действителна война между Съединените щати и Китай би била както финансов, така и икономически апокалипсис и за двете страни, а също и за много други държави. Но дори и Китай да не осъществи планираното превземане на Тайван, война така или иначе все още би могла да избухне. Непрекъснатото навлизане на китайските самолети във въздушното пространство на Тайван би възпламенило военни действия, които да се превърнат в регионална война за надмощие над Южно-Китайско море. Някои жители на Филипините смятат, че Китай би си присвоила поне част от тяхната територия във война с Съединените щати. Доктор Фарли казва, че Китай е навлязла в опасна фаза, ставайки по-воинствена и агресивна след модернизирането на своята армия. Същността на политиката на сигурност на Китай е тяхното осъзнаване, че действително са заобиколени от врагове и потенциални врагове. И са с отношението, ние трябва да устояваме правата си, да бъдем агресивни и да покажем на всички, че няма да отстъпим. Затова смятам, че посоката, в която ние наистина трябва да гледаме, е Тайван. Съединените щати никога не са се обвързвали категорично с това да защитават Тайван. Някои представители на Конгреса смятат, че е време това да се случи. Но ако Америка се притече на помощ на Тайван, би било добре Пентагонът да си е взел поука от всички загуби от Китай в домашната си военна игра. В Съединените американски щати, в щата Луизиана, има авиационно служение, което е различно от другите. То има за цел да помага на мисионери в изпълнението на великото поръчение на Исус, за което четем в Матей 28 глава 19 и 20 стих. Идете прочее, научете всичките народи и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух, като ги научите да пазят всичко, което съм ви заповядал. И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. Нека да научим повече за това. Акумулаторна батерия включена. Режим в готовност включен. Врата на спомагателния енергиен агрегат отворена. На регионалното летище Шерифпорт, щата Луизиана, има авиационно служение, посветено на това да изпълнява великото поръчение. Ние даваме крила на мисионерите. Великото поръчение ни казва да отидем по целия свят и да проповядваме Евангелието на всяко създание. Юда 1 разполага с хангар, пълен с малки самолети, както и с търговски въздухоплавателен флот, който може да превозва мисионери и техния товар по целия свят. В момента ние можем да водим на мисионерското поле малки екипи от по 10-12 души, но в бъдеще, веднъж щом получим нашия сертификат за голям самолет, сертификат 125, ние ще можем да водим по-големи екипи от 100 до 136 души и да превозваме 7700 кг товар, като ще имаме възможността да отидем навсякъде по света. Когато урагана Дориан удари Бахамите с помощта на Юда, една операция благословение на CBN успя да достигне и да помогне на жертвите от бурята. В случай на природни бедствия, като ураганът Дориан, ние трябва да пристигнем на мястото бързо. Операция благословение на CBN
ден се свърза първоначално с нас и ни попитаха как бихме могли да им помогнем техните екипи да стигнат до мястото възможно най-бързо. И ето къде малките реактивни самолети се оказват наистина много полезни. Много често главните летища не са отворени, където могат да кацнат по-големи самолети. Юда 1 не само превозват екипите на операция Благословение до тежко ударените Бахамски острови, но също така пренасят и подвижни платформи, пълни с провизии, включително и система за пречистване на вода, хлор, необходими продукти за възстановяване след бедствие, както и медицинска помощ. Какво усещаш в краката си? Има ли напрежение? Да, Юда 1 започва своите операции през 1994 година, след като, както казва неговият основател Еверет Еран, Бог му е говорил, че е поставил призив върху живота му. Видях стотици редици от самолети, докъдето стига погледът, които бяха пълни с хранителни продукти, медицински принадлежности, библии, двигателите им бяха включени и можех да видя екипажа в пилотската кабина, обслужващия персонал вътре в самолета. Тези самолети бяха готови за излитане и аз изпитах огромно въодушевление, защото разбрах в сърцето си, че това бяха мисионерски самолети, които превозваха необходимите доставки на мисионерското поле. Еверет Еран видял мисионерски екипи, чакащи пред самолетите, но никой от тях не се качвал вътре. Той казва, че можел да усети скръпта на Святия Дух и затова попитал Бог, защо никой не помръдвал. И Бог ми каза, никой от тези хора, защото не ставаше въпрос само за мисионерите. Аз видях пилотите на самолетите, обслужващия персонал, механиците, които поддържаха самолетите и всички останали свързани с тези дейности. И Бог ми каза, никой от тези хора не би могъл да извърши това, за което е призован, докато ти не се качиш на самолетите. Това е моят призив за твоя живот. Еран се надява, че през 2021 година Юда 1 ще се превърне от частна организация с нестопанска цел в първата в света християнска авиолиния. Това да се превърнем в първата в света християнска авиокомпания ни отваря врата да можем да отидем навсякъде по света и да направим всичко. Но това също така отваря врати и за самите нас лично, защото част от желанието на сърцето ни не е просто да станем авиолиния и да превозваме мисионерите, но ставайки авиокомпания, ние искаме да оперираме и да открием наше собствено военно-въздушно училище, да обучим пилоти, мисионери. Това ни отваря врати да правим толкова много неща. Мотото на Юда 1 е «Вашите ръце, Божията любов, нашите крила». Така че когато вие сте готови да откликнете на призива да отидете като мисионери, те са готови да ви заведат на мисионерското поле. Китай действа на всички фронтове, за да се превърне в най-голямата суперсила в света. Една от нейните основни икономически цели е да проправи пътя за дигиталната валута. Експертите наричат това бъдещето на парите. Те смятат, че тази дигитална валута в крайна сметка ще замести физическите пари. Както обаче съобщава Дейл Хърт, новата система на Китай има и своята тъмна страна. Китай започна експерименти с нов дигитален юан с цел да се превърне в първата страна в света, която предлага дигитална суверенна валута. Ето как я обясняват те. За разлика от повечето други криптовалути, като биткоин, който се използва извън контрола на централната власт, дигиталният юан ще бъде първата държавна валута в света, контролирана от централната банка. Дигиталният юан ще може да се използва навсякъде, тъй като ще функционира изцяло като физически пари, с изключение на това, че ще бъде на мобилното ви устройство. И ще бъде международна валута. Много хора във финансовия свят очакват да използват дигиталния юан в глобалната търговия. Това е един нов етап в системата на сетълмент в глобалната търговия и смятам, че това би имало огромен потенциал. Китайските власти твърдят, че тяхната дигитална икономика има нужда и от дигитална валута. Това обаче вече се смята за още един начин и възможност за китайското правителство да следи своите граждани. За разлика от криптовалутите като биткоин, които осигуряват анонимност, китайската централна банка ще може да следи и контролира всяка транзакция на дигиталния юан. И това в една страна, в която гражданите вече са наблюдавани и следени от стотици милиони камери за лицево разпознаване, като им се дават точки по социална кредитна система и са награждавани или наказвани в зависимост от своите точки. Китай създава схема, която аз смятам за пътна карта на гоненията срещу другите режими в света, като го прави много завуалирано. Новият дигитален юан се представя на китайската общественост като удобство, но експертът по въпросите за Китай и автор на книгата «Къвгаджията на Азия» Стивън Можър не е на същото мнение. Просто още едно средство на китайската комунистическа партия, което ще увеличи нейния вече съществуващ високо технологично
технологичен контрол върху китайските граждани. Китайското правителство ще знае не само къде ходят те и с кого говорят, но ще имат информация за всеки юан, който те похарчат. И Китай не е единствена. Твърди се, че поне още 12 държави планират или в момента обмислят въвеждането на дигитални валути на Централната банка. Тъй като физическите пари до голяма степен са непроследими, те са наречени последното укрепление на личната неприкосновеност. И това вероятно е основна причина китайското правителство да иска да се отърве от тях. Военният конфликт между Армения и Азербайджан донесе след себе си много разруха и сълзи. Договорът за примирие от своя страна внесе смут у някои националисти, които не се поколебаха да изразят недоволството си, казвайки, че правителството им ги е предало и че това решение да се предаде областта на Нагорни Карабах в ръцете на Азербайджан е грешно. Повече по темата ще научим в следващите минути. Министър-председателят на Армения нарече споразумението, цитирам, невероятно болезнено за мен и нашия народ. Във Фейсбук той написа, че решението се основава на дълбоки анализи относно военната ситуация и то заплашва с загуба на цялата територия на Горни Карабах. Конфликтът за Нагорни Карабах, датиращ от десетилетия, се възпламени отново през септември. Азербайджан предяви претенции за областта, въпреки че там преобладаващата част от населението са арменци, които са част от едни от най-старите християнски общности в света. Оспорваната територия се намира между двете държави. Когато Съветския съюз се разпада през 1991 година, този самоуправляващ се регион на Азербайджан гласува да се присъедини към Армения. Конфликтът между двете страни се водеше в безвредни за околната среда електроцентрали. Турция взима страната на Азербайджан, като я осигурява военна помощ, докато Русия и Иран подкрепят Армения. Един доклад гласи, че армията на Азербайджан превъзхожда по численост почти три пъти тази на Армения. В Баку, столицата на Азербайджан, хората празнуваха и президентът на страната нарече това велика победа и капитулация на Армения. Споразумението дава право на Азербайджан да запази територии от Нагорни Карабах, за които предявява претенции във войната, а Армения се съгласява да напусне няколко други области в следващите няколко седмици. Руският президент Владимир Путин обяви, че Русия ще изпрати почти 2000 миротворци на фронтовата линия. През последните няколко дни Азербайджан превзе един важен град и напредва към столицата на Нагорни Карабах. Хиляди арменци избягаха от областта, като много от тях няма къде да отидат. Как би могла да се чувства една жена, останала без дом, без вещи, без абсолютно нищо? В столицата на Армения протестиращи штурмуваха сградите на парламента, като се зарекоха, че ще продължават да се борят и казаха, че техните лидери са ги предали. Не сме съгласни с това решение и няма да се откажем от тези територии. Ще се борим, защото не искаме това. Не искаме това правителство в нашия град и в нашата родина. Войната изправи едни срещу други арменци християни и в по-голямата част азери мюсюлмани. Кореспондентът на CBN Чък Холтън наскоро докладва от фронтовата линия. Зад мен може да видите последствията от бомбардировките на азирите, които избухват този град от 27 септември. Повечето от 150 хиляди души, които живеят тук, вече се е наложило да избягат от града, но все още има десетки хиляди души, които са останали тук и спят в своите тавански помещения или в мазетата си и слушат ежедневния артилерийски огън, падащ случайно в града. Някои арменци казват на Холтън, че виждат войната като екзистенциална заплаха. Те няма да окупират нашата територия и да я разчистят от арменците. Хиляди са загинали в продължилата 6 седмици война и предвид датиращата от десетилетия история на региона, това вероятно няма да бъде краят на конфликта. Исламът е религия, която набира все повече радикални последователи и готови на всичко, за да извършат това, в което вярват. За два месеца във Франция вече са се случили три нападения от мюсюлмански екстремисти. Последното е в град Ница, където разгневен мюсюлманин тунизиец напада и намушка поклонници с викове Аллах Акбар в катедралата Нотър-Дам. Нека да видим. Атаката от мюсюлмански екстремисти в средиземноморския град Ница е третата за два месеца във Франция. Тя е предизвикана от гнева на мюсюлмани поради френски карикатури на Мохамед. Убиецът в базиликата Нотър-Дам в Ница намушка поклонници с викове Аллах Акбар. Той беше ранен от френската полиция и арестуван. Френският президент Емануел Макрон нарече убийствата в Ница атака срещу френските ценности и свобода,
като каза: «Ние никога няма да се предадем». Президентът Доналд Тръмп изрази своята подкрепа в Твитър с думите: «Нашите сърца са с народа на Франция. Америка стои заедно със своя най-стар съюзник в тази борба. Тези радикални ислямистки терористични атаки трябва да спрат незабавно. Никоя страна, било то Франция или която и да е друга, не може повече да търпи и да се примирява с това. Франция обаче е с най-многобройното и най-радикално мюсюлманско население в Западна Европа. Ислямистските терористични атаки се случват от много дълго време във Франция и французите са свикнали да очакват още такива. Изпитваме гняв, възмущение, тъга и отвращение. Атаката е ужасна, направо чудовищна. И това не е краят, а само началото. Добре дошли на днешната виртуална обиколка на Святата Земя, където може да видите от собствения си дом как Библията оживява пред вас. Израелският крайбрежен град Кесария е бил важно пристанище в библейските времена. Нека да видим как Израел се опитва да го съхрани за следващите поколения. Преди повече от 2000 години цар Ирод Велики построява най-усъвършенстваното за своето време пристанище на източното Средиземноморие в град-столица Кесария. Областта е оставила своя отпечатък в библейската история. Пилат Понтийски се установява от Кесария в Йерусалим, където осъжда Исус Христос да умре на кръста. Петър проповядва на езичниците в Кесария, а апостол Павел прекарва в затвора там 2 години. Това изкуствено изградено пристанище е било 4 пъти по-голямо от сегашните си размери и около 12 000 души са живели в града по онова време. Унищожено и изградено наново няколко пъти през историята, сега то е застрашено от съвременния човек. Може да е за още 1, 5 или 10 години, но със сигурност пристанището няма да се запази за дълго. Експертът Сеф Маргалит казва, че това се дължи на разположената наблизо електроцентрала, която спира фините частици пясък от река Нил да достигнат до пристанището. Така отсъствието на тази естествена бариера прави пристанището уязвимо на по-силни вълни. Ако имаше естествен бряг, нямаше да има проблем. Но това е древен град и последствията са необратими. Сегашната крайбрежна улица на пристанището е построена върху основа, датираща от кръстоносните походи през 13 век. Един ресторант наскоро се срути във водата, а по друг се виждат пукнатини и други знаци за ерозия. В момента Средиземно море е спокойно, но експертите и местните хора са притеснени, че веднъж, щом връхлетят зимните бури с силни ветрове и високи вълни, по-голямата част от брега може да се срути. Ерозията може да се види най-ясно извън известният хиподром, на който някога са се провеждали надбягвания с колесници. Пясъчните улици по това време сега са подкопавани от морските вълни. Правителството на Израел планира да инвестира повече от 1 милион долара за краткосрочни ремонтни дейности, но са необходими още 15 милиона долара за укрепване на мястото в дългосрочен план. Около 1 милион души посещават парка, ресторантите и амфитеатъра тук всяка година. Директорът на Националния парк Кесария Шмая Бен Давид казва, че въпреки притесненията от ерозията, паркът все още е безопасно място за посетители. Ние искаме да се уверим и да направим така, че Кесария да продължи да съществува не само за нас, но и за следващите поколения. Това беше всичко за днес в нашата информационна емисия. Добре е да си припомняме по-често колко сила има в усърдната молитва на праведния. Нека се молим за страната си, за народа си, за своите братя и сестри по целия свят. Далеч един от друг и без да се познаваме, но молитвата с вяра изминава хиляди километри само в миг на око. Нашият екип се разделя с вас до следващата емисия – с мисия. Мисия да показваме на дело любовта, която Бог ни заръча да показваме към ближния си и да помним думите на апостол Павел от първо послание към Коринтияните, 16 глава, 14 стих. Всичко у вас да става с любов.